След среща на министър-председателя Бойко Борисов с представители на големи търговски обекти Тип Мол и на Българската ритейл асоциация беше взето решение моловете у нас да отворят от понеделник. По време на срещата бяха обсъдени условията, при които да бъде възобновена дейността на моловете, предвид борбата с разпространението на COVID-19 у нас. Можем да го направим само ако срещнем пълен сапорт и като един механизъм заработи целият процес. В смисъл. Влизането на хората, да влизат да се от самия собственик на мола. Вие имате охранителни фирми, имате системи за сигурност, да се направи посоката на движение, да не се разминават хората в... Имате много входове и изходи при една добра организация с табелки, с стрелкички, както направихме в парковете в първите дни, че ако мола може да осъществи това, което ви казвам. Еднопосочно движение. Магазините да имат дистанция вътре по няколко клиенти, наколкото или на зависимост от магазина, 3, 5, 6 души, дезинфекция, една маска, шлем по-точно, предпазва и очите, и очата, и да, възможно да се работи. Задължително ще продължи да се спазва балансът между постепенното възстановяване на нормалния икономически живот и осъществяването на противоепидемичните мерки с цел максимална защита на здравето на българските граждани, допълни премиерът Борисов.